Значи в минутите след 9 и 10 сутрешния блок на BTV продължава на 20 юли Илин ден. Отново повтаряме, днес е празник на всички пожарникари. Именно благодарение на тяхната работа беше спасен човек, който падна в кладенец. Един казус, за който заговорихме преди минути и с главен комисар Александър Джартов. Повече обаче за акцията и намесата на пожарникарите в следващите минути от Красимир Кънчев. Краси, здравей! Добро утро. Намираме се в търговишкото село Алваново, а това зад мен е къщата, където се е случил инцидента. Сега ще помоля колегата Даниел Малев да покаже и кладенеца, където е паднал 64-годишният мъж. При работа вътре в самият кладенец, инцидент, който за щастие се разминал без сериозни последствия, благодарение на професионалната и адекватна намеса на нашите събеседници тук, пожарникари от службата в Търговище, но повече подробности за инцидента ви предлагам сега от самите тях. Започваме с Момчил Николов, който ще ни разкаже от първо лице какво се е случило, господин Николов, във вчерашния или във вторник, или така? Добро утро. Във вторник, на 18 юли в 11 часа и 42 минути в районна служба пожарна безопасност Търговище беше получен сигнал за мъж, паднал в кладенец в частен имот в село Алваново. Веднага един от екипите се отзовава на място. При пристигането на екипа установихме, че кладенецът е дълбок около 10 метра. Нивото на водата беше около 1,20-1,50 метра. Как точно е паднал този човек? Човека е се опитвал да ремонтира напоителната система в кладенеца. Спусната е стълба, която е бил вързал с въже. И когато слиза в кладенеца, въжето се къса и той пада на дъното. Как точно успяхте да го извадите? Може би вече и към вашите колеги да ни разкажат. Мирослав Бонев, какво точно се случи по време на акцията, за да го извадите този господин, който е паднал вътре? Добро утро. Случилото се, видяхме, че е на дъното, адекватен, в видимо добро състояние. Решихме в последствие да пуснем стълби. Вързахме го с едно въже, понеже е много тежък човека. И да му помогнем да излезе, защото много време беше седял в водата, замръзнал, нямаше сили и не му помагахме с въжето. Направихме съответно полиспас на смалъка, който е отгоре върху кладенеца. И така лека по лека го извадихме и всичко мина както трябва. Това е най-важното. Красен Марчев, колко е важно в такива ситуация бързата реакция, съвместната работа на екипа, за да максимално по най-добрия начин да свършите вашата работа? Ами за това сме екип, за да има, нали, когато сме екип, има между нас, нали, комуникация. Когато има една комуникация между този екип, работа върви без проблеми. Това е случай, нали, този е единствен от едните случаи, който с добра комуникация и добри действия помогнахме на човека и го изварихме жив от кладенеца. Значи имали сме много такива случаи, нали, на такива хора, нали, в кладенци, но докато пристигнем на мястото, винаги е било с фатален край. Така, колко време е изкарал той в кладенци? Действително ли е бил под сериозна заплаха? Абсолютно, за да. Значи е изкарал някъде около 3 часа. Значи водата е доста студена, получила се хипотермия. Нали, в добро здравословно състояние беше, нали, постоянно имахме комуникация с него, нали, за да може той да се чувства спокоен, докато го извадим. Кладенеца е доста тесен, но имаше човек, който беше подготвен, нали, ако се наложи, да слезне долу и за да му помоги, за да го извадим. Благодаря ви. Благодаря ви, че отделихте от времето си и ни разказахте за тази успешна операция, която сте извършили тук, за да спасите този 64-годишен мъж. Още веднъж благодарности на регионалната дирекция на пожарната в Търговище за това, че откликнаха на нашия призив, за да ви разкажем за този случай на проявен професионализъм от страна на екипа. Краси, благодаря ти. Всичко това е свързано и с жертвогодността и професионализма на българските пожарникари. Поздравяваме ги отново за тяхната дейност. Отново припомняме, днес е Илин ден, денят, в който се почита свети пророк Илия.